Здравейте всички, които гледат този клип. Аз съм Жоко Бърляка и това ще бъде бързо кратко видео, защо на моите клипове не се качва. Защото на компютъра има два бутона и сега ще си отбележа къде да ми седи микрофона. Защото винаги бъркам къде да ми седи и винаги като го забуда забуждам и двете копчета за моите слушалки. Едното е с слушалки, а другото с микрофона. И все ги обърквам. Едното отляво, едното отдясно, другото отляво, другото отдясно. И все ги обърквам кое къде да седи. И затова сега вече ще си бъда само с микрофона. Ако и този клип не е така, не знам. Ще пробвам от другата страна. Не знам. И затова ви казвам така. Ако вече това клипче има звук, значи всички други клипове ще имат звук. Радост, сълзи, да дори. И така, надявам се този клип да бъде информационен, защото ако пак не се чува звука, ако играя Майнкрафт, железни правила или Майнкрафт, какво такова, ще се налага да пиша в чата, докато не видя проблема какъв е. Или не изтрия този бандикам и си не сложа друг. Така че останете с моя канал, ще има още клипове, никой не е казал, че ще спирам да качвам. Аз бях Жоко Бърляка. И до нови срещи. Абонирайте се и чао!